От малък се увлечен по моделистиката и пък си правих такива любителски клипчета за екстремните спорта, които практикувах. И в един момент излязаха части за дроновете, сглобих си дрон с един приятел и започнах да снимам. И така двете ми хобита се превърнаха в една професия. Ето го този дрон, който ще видим след малко с неговите кадри. Вие бяхте така добър да подготвите клипове, които нашите зрители съвсем така в петъчно настроение ще могат да видят. Това е клипа за София. Кой ползва, кой купува това, което вие правите? Различно е. Някои проекти са нали, поръчки от бизнес, от институции, но много проекти пък са лични мои, такива свободни проекти. А специално за това, което виждате, пък е съчетание от двете. Една организация просто ми хареса кадрите, решихме да ги съберем в един клип, доснимах още малко и се получи този клип, който има общо над 1 милион гледания по света. По света или в Фейсбук? Имате предвид в мрежите, в YouTube? Facebook, да, общо. Това е голямо постижение. Да. Има ли проблем, като снимате ето така в метрото, в затворени пространства? Защото от Витоша е лесно общо взето. Ами да, някой път ползвам такива малки камерки, нали, спортни, които не се набиват на очи и всъщност и не правят някакъв проблем за това. Друг път и с разрешение зависи от мястото. Какво ви изненада, като снимате, когато човек гледа отгоре света, София, живота? Горната гледна точка така има две страни. Едната е, че скрива детайлите, малките неприятни пукнатини по плочките или мръсотията, но пък разкрива мащабите. И София има потенциала, както виждаме на клипа, има красота, особено пък пролета, така като я види човек отгоре, доста зелена. Но също и дроновете пък показват и мащаба на някои проблеми, като замърсяването на въздуха, изсичането на горите. Сега ще говорим и за това. Искам да ви попитам точно за това. Дайте да видим и другия клип, ако този е към своя край. Защо хората, аз следя и какво публикувате във Facebook страницата си, защо хората предпочитат нощните кадри? Психологически ефект ли или защото е по-красиво? Ами така има едно, те са така основните две правила в фотографията и видеографията. Второто е всъщност това да показваш нещата такива, каквито обикновените хора не могат да ги видят посред бял ден от гледната си точка. Тоест или ползваме много широки обективи. Това е София, много... клипа София на контрастите. Контрастите на София, да, това показва обяснете, двете какво страни. Снимате? Това на... кое гето е? Това беше Красна поляна, това пък е един от така по-заможните квартали в полите на Витоша. И София наистина е място на много големи контрасти. Имаме такива квартали, имаме и такива, които са достойни за Южна Америка и за Африка. Когато ги погледне човек отгоре, някой път е изненадващо, поне за мен. Кое ви изненадат? Ами изненадаме, че в европейска столица живееме всъщност в две паралелни реалности. Едната е тази, в която не малко хора се намират. Има, както казва така... режисьорката Елена, фавелите на София. Ма, наистина да, ужасяващо. Ами ужасяващо, но това са даже така близо до центъра на града места. Факултета, захарна фабрика, Филипповци. И тук стигаме до... обяснете тези кадри, които видяхме за секунди. Това да. Е третата... част на вашата дейност с този, ето да го покажем този дрон, въпреки че не съм чак такъв голям специалист. Този специално е спортен. Той колко дрона имате? 7-8. Значи това е камерата, от която се снима и тя е сочи нагоре, но всъщност по време на полет е така хоризонтално, от тази вие насочвате дрона. Да, тя предава директно в очила и усещането се носи в дрона, но това е спортен дрон, акробатичен, дига около 150 км в час. Така е една от последните тенденции в тази дейност. И какво и прави лупинги? Прави лупинги и да, доста е така атрактивно. Чуват ли хората движението на дроните? Сега защото вие казвате, че 7. Да, имам различни по големина. Имам и такъв, който дига 10 кг, този е един от по-малките. Но сега последните дронове за снимане са доста тихи, са специални перки и са освен това и малки, така че има, това да се забелязва. Има сега една серия от снимки, която вие сте анимирали. Това е невидимата София, която не може да бъде видяна. София на покривите. Изключително впечатляващи, хубави снимки, които вие сте направили. Как решихте да покажете тази друга
София? Ами всички такива лични свободни проекти са някакви идеи, които ми хрумват и ме чувъркат, докато не ги направя. Това беше една от тях, понеже разполагам така или иначе с тази техника и просто опитвам се да я използвам така, че да зарадвам повече хора или съответно да покажа някой проблем. В случая това е така трудно достъпна част от нашия град, с която определено можем да се гордеем. И никой няма възможност всъщност, ако няма дрон, да види ето, нали, срещу Руската църква сградата, която мисля, че беше на една банка, след това Народния театър. Да, това, виждат мисля... се, но не са достъпни. Не е така, като да е пред теб, докато дрона дава тази възможност да го видим съвсем отблизо. Да говорим отново за... Всъщност, всичко е много красиво, много подобрано в тези, без разбира се, фавелите на София, но като гледате отгоре София, коя беше най-голямата изненада през всичките тези години, мога да кажа? Ами, за съжаление, промените така, които са в негативен план, ме смущават. Изсичането на парковете, разпростирането на кварталите в парковете. Това е нещо, което така ме чувърка и ме впечатлява не особено позитивно. Има ли нещо, което... това е май на сградата на новия холдинг на Бошко? Може би един от малкото съвременни примери за такава традиция на изкуство по покривите. Повечето са от 30-те, 40-те години на миналия век. И все по-малко. Ами сега са важни неща, като РЗП, кинт, друг тип. За това може би. Дайте да видим и накрая, преди да се разделим с Ясен Джабиров, може би кой клип не догледахме до края. Това ще... Имам и един за Цветята на София, който пуснах преди 2 дни някъде. Нямахме време да го свалим, защото късно пристигнаха компресираните файлове. Пак софийския клип, ако е възможно. По отношение на замърсяването на въздуха, какво правите? На този дрон слагате от на airsofia.info един датчик ли? Какво правите? Доброволец съм към тази организация, която ви благодаря, че подкрепяте. И закачам сензори и показвам с дрона реалното състояние на въздуха. Защото излиза човек, вижда синьо небе нагоре, но когато се дигне дрона, всъщност се вижда, че над София има един слой, който е с неприятен цвят. И когато закача станция, мога да го измеря и да покажа проблема, както скоро направих и в Самоков, който се счита за много чист. Това беше много интересно, да. Да, уж е много чист въздуха там, но се оказва, че и там има инверсии, и там се пълни мъглата с смог и въздуха подбелязва доста сериозни точки вредност. И друго бяхте видял, мисля. Изсичането на гората, да, това също. Така, докато ходих да си карам тези спортни дрончета, забелязах, че си изсича гората и като дигнах един от дроновете ми за снимане, видяхме, че мащабът всъщност е притеснително голям, особено след като сравнихме с сателитни снимки от преди 10 години. И, подадохте ли сигнал? Посна го в групи и съответно пък местния вестник поде темата, използва снимките ми, направи статии, поиска отговорност от управата на града и лесничеството, да видим докъде ще го докарат. И сега умислят. И друго, което беше много интересно, нали, не можем да покажем всичко от вас, бяха тези снимки на полузамръзналият язовир Искър над стената. Там как успяхте да отидете? Да, дрона това позволява, без да се нарушава на достъпа, защото е забранено да се ходи. И слава Богу. Да, слава Богу, защото това е доста малка стена, която държа огромна мощ. Качих дрона над стената и го снимах. Интересно е, защото е недостъпна, както и покривите до някъде. Така че стремим се да показваме неща, които не са лесни за виждане с просто око.